Видин този уикенд не се вдигна на протест. За сметка на това, Лом, Монтана и Берковица изразиха недоволството си. Жители на Берковица за втора поредна седмица протестират на прохода Петрохан. Той беше законно организиран и в хода на мероприятието полицията просто стоеше и по никакъв начин не се опитваше да попречи на действията на протестиращите. Денят след протеста, лицата, които бяха участвали, още от рано сутринта са били притеснявани по домовете, по работите им места и така нататък, кой където са открили от местните полицаи. Като казвам притеснявани, държа да поясна, че са им връчвани изцяло изготвени, напълно готови актове, с приканване да ги подпишат. Аз също не правя изключение от актуваните, но при мен има една друга подробност, че през седмицата бях привикван в полицията, заедно с част от моите приятели, след като се отзовахме на срещата, която беше съвсем неофициална, попитах на какво дължа това специално внимание. Нали, униформените ми отговориха, че при тях има информация, че аз съм един от лидерите на протест. Напрежението взима връх вчера, когато десетки коли на жандармерия и полиция наобикалят протестиращите и не позволяват блокада на прохода. Направо се появиха парадно, демонстративно, нали? И беше, нали, една груба демонстрация на сила. Така около 50 жандармеристи не позволиха на 30-ната протестиращи да блокират пътя. Ако имам такива намерения от наша страна и опити, имат заповед за да се включат по силов начин и да не изтласкат от пътя. Нима вашите родители, вашите майки и бащи с ниските пенсии живеят прекрасно. И нищо чудно, утре управляващите в лицето на премиера, ако ви създаде заповед да дойдете с калашниците и с патроните тук и с сълзотворните газове, сигурно ще не помляте, ще не вкарате доле в дула. МВР по този силов, нали, начин успяха да сплашат хората. След вчерашните действия на полицията, протест този уикенд край Петрохан няма да има. Един акт за 20, 30 или 50 лева е нещо, което абсолютно с него и без него. По никакъв начин не може да ме откаже лично мен. Сега от името на останалите хора не мога да говоря, но фактите са такива, че хората се притесняват и дали е заради актовете, заради тези дребни суми, нали, които цитирам, или по-скоро си се притесняват за самите себе си, за социалното си положение и така нататък, за техни близки, не знам. До няколко седмици се очаква Берковица да се обедини с протестиращите във Враца, Лом и Монтана.